Само да благодаря на всички хора, които ни подкрепят за това, че са зад нас, за това, че ни вярват, за това, че не са ни предали, на журналистите, които станаха от началото до край при нас, основно за Сашо Диков визирам. Надявам се, виждате малко по малко нещата действително излизат, истината ще излезне, много е трудно. Виждате, че и прокуратура, и апелативен съд, и много силни хора са срещу нас, но истината ще излезе. Очаквате конкретно днес, имаме втори разпит на господин Ваклин с допълнителни подробности. Господин Ваклин няма да дойде. Той е в чужбина и няма да дойде на днешното заседание, така ни информираха адвокатите. Така че вероятно след почивката му на някое следващо заседание ще дойде.